Развален телефон. Започва най-шантавото предаване в българския радиоефир. Ало, кой се обажда? Чувате ли ма? Какво търсите? Ние сме от Развален телефон. Базици по жици. Смях до скъсване. Всяка събота и неделя, точно в 10, със Светло Георгиев. Развален телефон. Развален телефон. А сега, уважаеми слушатели, продължаваме на фолк вълна. Свързах се с фолк певицата Емануела. Представих се за Катаджия гей или гей Катаджия. Реших да я поканя на сватбата си с моя приятел да пее и може би доста ми трясна телефона, но изненадата за нея ще бъде малко по-нататък, когато и се обадим да й кажем, че това е било шега. За сега все още тя си мисли, че това е бил реален разговор, но нека го чуем. Ало. Ало, добър ден. Добър ден. Удобно ли да разговаряте в момента? Да. Ами искам да ви попитам нещо, не знам дали ще може да ми отделите тук поне 2-3 минутки. Кой се обажда първо? Ами аз се казвам Стоян Петков и съм от Димитровград. Така. Става въпрос за едно мое желание, което много отдавна си мечтая, може би цяла година вече. И идеята е следната. Предстои ми скоро да се женя или да се омъжвам, не знам. Сега, нека... Въпросът е такъв. Аз малко ми е трудно да ви го обясня, но все пак. Възможно ли да ви поканя да пеете на сватбата ми? Ами да, обаче трябва да се обадите на фирмата и трябва с тях да говорите. В смисъл, аз съм Камара Мюзик и на мен оттам ми минават всичките неща. Абе, то много хубаво, обаче просто много се притеснявам от това обаждане. И други хора ми го казаха, затова исках директно с вас да разговарям. Дали няма възможност скрито-покрито без да знаете? Не, няма такъв вариант. Никой няма да разбере за това? Не, няма такъв вариант. Добре, как да процедираме в момента тогава? Ами, обаждате се във фирмата, аз ви дам телефон. Ето, това най-лесно може да стане по принцип. Еми, аз тогава не виждам какъв е проблема. Проблема е такъв, че тази сватба няма да бъде като всички останали. И много ми се иска по някакъв начин много хора да не знаят за нея. От тази гледна точка. Не се притеснявайте от тази гледна точка, начин никой няма да има нещо смисъл. Това ще го знаем само аз и човека, който е от фирмата. Смисъл, това няма да се даде някаква гласност или да има някаква реклама или нещо. Така че не се притеснявайте за това. Мисълта ми е така, защото аз не знам такива сватби до момента, не знам дали са правили или не са. Аз ще ви кажа съвсем честно и откровенно. Става въпрос, аз съм гей и не си мислете, че се шегувам, между другото. Ама не, това изобщо не ме притеснява, смисъл, напротив, аз геовете си ги обичам, така че няма никакъв проблем. Така ли? Да. Ами, всъщност, ви пяла ли сте на такива гейски сватби други? Да. Сериозно? Естествено. То няма бъдеще, която да не е пяла. Аз, между другото, си мисля, че до сега не е имало такива и затова много се притеснявам. Не. Той дори не си служени за китайца. Ето, това си е нещо, нали, да го оставаме на страни, нали, няма да говорим за него, ама по принцип много ми се искаше, нали, понеже аз с моят приятел сме сигурно, може би, 3-4 месеца заедно, обаче много се заобичахме и решихме да си направим сватба. И още в момента, в който решихме да си правим сватбата, си казахме, че Емануела ще бъде певицата на сватбата ни, защото и двамата много те харесваме. Супер. Ами, аз нямам въобще даже